Още продължавам. Ужас. Ужас. Чай, че тук дрехите на Ира е подпалило, бе. Дай! Гаси там. Дай да... Бати, то... То всеки елемент. Дай фърля така турбичка, го вземе го и се фърлим навън. Къде? Коя турбичка? Дай една турбичка. Ма ние не мога го фанем. То е топло. Фу, ужас. Ужас. Те всички елементи гърмат. Нещо ужасно е това батерия да гръмне. Имам пожар. Говори, че има пожар. Дръж този пожар. Не дишай. Затваряй. Не говори поне.